Добро утро, приятели, от моя двор. Чувате? Птички пеят. Преди работа пристигна новия ми лазерен далекомер. Ето го и него. Какво представлява? Джобчето. Да го извадим. Ето го. Да измерим разстоянието. Ето. Разстоянието. Така, прибираме далекомера. Поставяме го на колана, гайката на колана, за да демонстрираме точна стрелба. Ето го. Дървени стрели, Петър Бугар. Демонстрация. Мишенката. Видяхте какво стана с мишенката. Далекомера също оказва влияние. Правилна, точна стрелба. И в десятката. Успешен ден желая, приятели! Бъдете добри, усмихвайте се и не забравяйте стрелбата с лък.